уважаеми гости, уважаеми народни представители, уважаеми граждани, уважаеми студенти и артисти на театър Лаборатория Алма Алтер. Днес, 25 януари, представяме на вашето внимание преместете масата някъде натам, застанете по места. Това беше според мен един опит за злоупотреба, за атентат, Но нека започнем спектакъл, въпреки това предизборно референдумно напрежение. Тази вечер, виждате, едва се държа на краката си. Бродвей, маестро, музика. Bienvenue, welcome, Fremder, étranger, stranger, glücklich zu sehen, je suis enchanté, happy to see you, bleibe, reste, stay, willkommen, bienvenue, welcome, im Cabaret, au Cabaret, Cabaret. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, guten Abend, bonsoir, good evening, wie geht's? Comment ça va? You feel good. Ich bin euer Conférencier, je suis votre compère. I am your host und sage willkommen, bienvenue, welcome im Cabaret, au Cabaret, au Cabaret. Enchanté, madame, happy to see you. Bleibe, reste, stay. Благодарим ви за аплодисментите. Вярвам, че по-нататък ще бъдете и по-щедри. Но както казва баба ми, не всичко зависи само от мен. Със сигурност някой ден, сложна работа, актьорството, нещо хубаво ще се случи. Например, на теб какво хубаво ще ти се случи някой ден? Ще съм много щастлив. Може би. Или както обичам понякога да казвам, maybe.